Не купувай този апартамент, ако се занимава с ремонти. Отново сме в любимия комплекс Белавита, няма как, трябва да продадем всичко. Апартаментът е завършен до ключ, поставен е висок клас гранитогрес, подготвена да се постави кухня, висок клас ламинат. За комплекса вече знаете, АК 16 имаме, завършени по най-новите европейски стандарти, 10 см външна изолация имаме навсякъде. Апартаментът е югоизток, ето може да видите в момента е слънчево времето, изключително топъл. Асфалтираха отпред. Ама насам да покажем банята. Тя е напълно завършена, с поставени смесители. Тук е и входното антре, достатъчно просторно, може да бъде поставен гардероб. Заповядай насам. Смесителът е термостатен на грое, вградена структура на грое. Бойлерът е поставен, готов е за ползване. Ето е и спалнята. 14 квадрата, напълно достатъчно да се постави гардероб, голямо легло, нощни шкафчета без притеснения, също има излаз на терасата. Към апартамента има външно парко място, което се продава и отделно и заедно, съответно цената за комбинирана покупка е най-добра, така че може да видите повече подробности в обявата и да звънете за оглед на живо. Скоро! Ето и няколко кадра от общите части на комплекса.